Можем да кажем, сме доволни от работата, която свършихме. Пием бира, защото точно преди 10 минути приключихме абсолютно всичко. Край. Четвърти ден, без сън, бягане, просто имаше доста изнервени ситуации. Очаквахме го, но мисля, че като за първи път се справихме. Не сме доволни. Колко човека дойдоха, Здравко, по ваша преценка? Ами, по моя преценка, понеже имах доста работа с групите по организацията, не ми остана време да ги преброя. До година, може би. Но не знам колко човека имаше. Някой обърна ли внимание? Около 1200 човека за двата дни се събраха. О, повече, повече. Със сигурност бяха повече, но да кажем така, че очаквах още около 400-500 човека за двата дни в повече. Не знам защо така се получи. Някои хора не дойдоха. Още повече, че съм крайно обиден на наши приятели, които не ни уважиха. Наши приятели. Всеки казва, хайде нещо направете, нещо да се случи. Да, добре, направихме го. Защо не дойдоха? Това беше отвратително, но няма значение. Нещо, гледаме положително, няма. Гледаме да. Напред да положително. Да по отношение на групите, Диане, понеже ти си човек, който много често работи с групи, кани ги в твоето заведение, останаха ли хората доволни? Какво е мнението ти от подбора на групи? Ами, хората може би очакваха малко по-леки групи, понеже нали, то се беше обявено като рок-фест, реално малко се получи като метал-фест, може би, но затова пък забелязах, че на по-тежките групи се струпваха пък хора нали, през сцената, нали, еуфория групи се имаше. Групи се харесаха повече от по-младите, от учениците, хората до 25 годишна възраст. Да, да. Просто беше по-тежък рок. Да, метала също е част от рок културата, така че това си е рок фест. А успяха ли съпътстващите мероприятия, рок училище, а там получили се, как го отчитате? Ами, това с рок училище се получи според мен така максимално успешно. Даже аз от другите игри не знам дали се проведе. Една се проведе 100%, за втора не съм сигурен, понеже всички деца се наредиха на опашка, понеже се допускаш само по едно или две деца максимум на сцена, на сцената, и се наредиха на опашка да отиват на барабани да свирят, на китара, и основно интереса мисля, че беше към рок училището. Аз мисля, че добре, че имат поне 30 нови фена на рок музиката от тези деца. Докоснаха се до рока, до инструментите и със сигурност вече имаме още последователи за музиката. А какво обещаха хората, които ви помагаха финансово? До година ще го има ли този фестивал? Ще стане ли той нещо традиционно? Вие като организатори смятате ли да продължите? Както казах, току-що приключихме с всичко. Не сме говорили с хората, нито с някой от общината, дали било кмета, дали Иво Пенчев. Така че те първо ще разговаряме с тях и ще разберем дали пак ще ни подкрепят. Въпросът е на хората да им е харесало. Ако на тях им е харесало, мисля, че няма спор, че ще има и второ издание. Ще го има. Ще го има. А къде открихте грешки като организатори? Въобще открихте ли някъде грешки да си бяхте казали това не трябваше да го правим? Ами основната грешка според мен поне бяха свързани с договорките с групите, може би, за това в колко часа трябва да пристигнат. По-скоро, може би следващия път просто трябва да бъдем доста по-твърди и крайни в тези срокове, понеже и двата дни фестивала се позабави, нали, старта с около 30-40 минути. Даже, да, някъде на около час се отиде. За съжаление, трябваше, нали, на някои групи да им се така поодрежат по една-две песни, което не е приятно, нали, нито за нас, нито за хората, нито за групите. Но те просто идваха прекалено късно за да правят чек, нали, на сцената, и затова
мисля, че следващия път просто трябва да бъдем доста по-твърди в това отношение. Да, имаше липса на диалог между групите. Говоря за втората вечер. Първата вечер, дори с 2 часа закъснение бяхме и всичко се получи без да режем групи. Но снощи липсата на диалог между групите. Последен въпрос, който ви задам, ще останат ли добришли и недоволни от това, че в парка на скейт площадката се проведе мероприятие, казано с други думи, изчистено ли е след... Мисля да кажа, че нека да хората да слязат и да видят, че няма мазни петна, няма буклуци, днес всичко беше изчистено. До 10 часа всичко беше изчистено. Ангажимент, който аз поех към ини деца, защото ме питаха защо сме махнали табелките за алеята на здравето, днес лично аз ги поставих. Така че мисля, че сме се справили в това. Искам да благодаря и на всички хора, които присъстваха, защото показаха, че рок и метал музиката се слуша от наистина културни хора и си изхвърляха всичките буклуци до кошчетата. Значи, ако кошчето се е било припълнило, те си оставяха буклука до кошчето и така нас ни улесниха в почистването. Наистина беше изумително. Очаквах да бъде по-зле, но не, чисто си беше. Наистина си беше много чисто. И културата, просто и културата на самите. Много добре.